Добре дошли по пътя на истинската музика. В този брой спирките ще бъдат три, но без известни имена. Този път ще слезем дълбоко в андърграунда, за да видим как вирее музиката там. Пригответе се. Спускането няма да е гладко, защото и под земята има живот. Посоката остава север-исток, ритъмът ще бъде рок. Началото на пътешествието в дебрите на истинската музика е с една група и стил, които няма да видите по телевизията или да чуете по радиото. Този стил има малко, но верни почитатели. Тази група също. Групата се казва Claymore, а стилът не е просто метал. Това е Black Death Metal. Мартин Манев, китара и Велислав Данов, бас. Защо решихте да свирите в стил Dead Black Metal? Ами защото това най-ясно изразява по принцип нашите въжделени стремежи и олицетворява абсолютно ситуацията в страната. Така или иначе. Това е музика, която правим не само за удоволствие, ами просто тя изразява най-добре нас самите. Котира ли се Black Metal в България, Dead Black-а? Много труден въпрос. Доколкото може да се котира нещо уникално, по принцип, само по себе си, аз не бих казал, че се котира в буквалния смисъл на думата. Възприема се добре, има фенове, това е ясно. В никакъв случай не бих могъл да кажа, че ние ще имаме публика, колкото има Гергана, примерно, или Кондио. Добре, какво ви е виждането за тези по-популярните стилове, които в момента се слушат масово? Нецензурни изрази не трябва да се употребяват, така или иначе, тъй че бих се въздържал. Много нецензурно ни е виждането. Да. Ужасно нецензурно ни е виждането, да. Ужасно нецензурно. Той не би могъл да се обясни с него, така или иначе, с прости думи. Той идва от сърцето, като на българина му идва от сърцето и почва да псува. Да.
повече. Аз имам едно мнение за тия стилове и това е, че такива стилове практика не съществуват, защото това стилове на кръдци. Аре, ако някой може да ми покаже коя е оригинално създадена поп-фолк или хип-хоп песен в България, нека ми я покаже, обаче такава няма. Защото всичко е крадено, а ние поне правим авторска музика. И това не е самочувствието. Как съчетаваш работата, семейството и дет метала? Ами, в принцип, това е много труден начин на живот и само хора като мене, които са на моето равнище в живота, могат да го разберат това нещо, защото днес не е много трудно да съчетаваш това, да работиш, да успяваш, да изкараш някакви пари в нашата красива държава, с красиво управление, да имаш дете, да успяваш да го отглеждаш по някакъв начин, който само ти си знаеш как го отглеждаш това дете и колко много то разбира от живота, още в първите си дни, от раждането си. И същото време да правиш такава агресивна, мелодична, злобна и приятна музика в крайна сметка. Всичко това е наистина е много трудно, но аз лично успявам да го съчетая това нещо в ежедневието си. И мисля, че все така ще продължавам за напред. Надявам се всеки един от групата ми да има тая възможност на начин на живот като моя в най-близко бъдеще. Пожелавам им успех на момчетата. И това е общо казано с две приказки. Пращате ли на западни компании ваши записи? Разбира се, сме спирали да пращаме. Благодарение на интернет имаме голяма популярност в целия свят. Но въпросът е, че там трябва да се преборим с огромна конкуренция. В края краща хората са бизнесмени. Те се търсят интереса, търсят нещо по-вълно, нещо по-ново, по-електронно, което сега в момента е модерно като сега. Така, пращаме, но чакаме. Все още чакаме. Пак има някаква сцена. Моето личното мнение е, че с много усилия можеш да постигнеш един концерт, нали, който да се заслужава да отидат хора. Но най-лошото е, че напоследък свикнахме Слави да ни идва пред общината да свири без пари, а пък 2 лева за един такъв подобен концерт да се струват много. Всичко се организира от музикантите, няма спонсори за тази музика.
агресивна и динамична смес от хардкор, рап и рок. Така най-пълно може да се определи стилът на русинската банда Sniff Snuff. Нещо близо до Limp Bizkit, Korn и Machine Head. Явно близо до мисленето на 18-годишните в момента. Групата ви? Ами аз, значи групата ни се казва Sniff Snuff, 5 члена има, в момента 3 я представяме. Аз се казвам Тодор Спасов, съм вокал на групата. Това е Иван, който е китарист, другия е китарист Миро и двамата отсъстващи са Калян и Митко Мощния, съответно бас и барабани. От колко време съществувате? Ами близо декември месец 2001 се събра групата. В окончателния състав сме от малко по-късно. Близо 2 години, значи, някъде. Доста изява има тук в русенската сцена, познати сме. Коя е идеята, която ви обедини? Ами идеята е за една така underground сцена в Русия, която да може да сплотява един вид младеща и да има по-често такива мероприятия, като концерти, младежки. Новото влечение в музиката е голяма смесица от различни стилове и точно това правим и ние също. Вземаме от тук малко, там малко, даваме нещо от себе си, както го чувстваме и излиза някаква агресивна музика, така по-твърдо звучение съответно. Колко парчета имате? Авторските са 4 в момента, като четвърто не е съвсем за пред сцената. Как оцелява една млада група в тия реалности в момента? Ами доста, до момента публиката в Русе точно е доста резервирана, което ми дава малко спънки, но както гледаме днес се събраха доста хора и се надяваме за напред да е точно така. Но иначе като група важно е много чувството, което дава всеки от себе си, за да може да стане нещо цялостно и да представим нещо. До къде се надявате да стигнете? Какви са най-смелите ви амбиции? Ами всъщност... Най-смените амбиции са да може да стане популярна тази музика, ако може да участваме в това популяризиране на музиката в България, защото цялата култура на България в момента малко куца според нас. Нали, ние нямаме такова много образователно влияние, нали, като музика, като звучение, но все пак това са едни хора, които ако излязат на сцена, младеща ги гледа и се ги създава като идоли и може да се говори чрез нас много неща. И нашия стил си е такъв просто по-различен, наистина. Ние сме другите за обществото.
но това не значи, че сме лоши. И идеята е точно да докажем това, че другите всъщност са просто други мъжки. Свободата на забавлението пропагандираме точно тези години, в които се намираме ние 21, да са по-освободени младежите, да могат да се забавляват по-откровенно и да няма застой в културна гледна точка. Не, ние идеи всъщност не проповядваме. Това е някаква фанатична такава цел. Няма смисъл да се промиват мозъците на хората. Те трябва да се развиват свободно. Ние просто им даваме възможност да опитат нещо и да преценят дали им харесва и да си го изберат като начин на забавление. На нас това ни доставя удоволствие, това ни е хоби по принцип. И така, който му хареса и стане на него хоби, добре дошъл при нас, ни отворено общество сме приемали всички. Значи свирим от 94-та година, състава така се е променил доста през годините, докато се сформираме както сме сега. Свирим пънк. В България лека по лека почва да става по-известен, нали? Малко е underground още. Приятен стил, весел. Пешо от Контрол казва, че всеки човек в сърцето си е панкар, но малко от тях успяват да го извадят това на показ. Вие така ли мислите? Може и да е така, не съм се замислил върху това нещо, но е хубаво да го изкарваш. То е някаква вид свобода. Пънка по принцип е така, то е някакъв тип анархия, като Sex Pistols, нали? Но мисля, че сега нещата вече стават по-интелигентни. Ние сме фенове на американския пънк. Стараем се да вървим в тяхните релси, въпреки това искаме да създадем нещо наше, като музика, като звучение. Но
малко трудно се избягва от клишетата, тъй като ние сме в България, не сме някъде навънка, да ти позволят да дишаш, да твориш нещо по-различно. Малко са по-стигнати нещата в страната и е трудничко много. Издадохте албум или той е записан по-рано, вече може легално да се намери в музикалните магазини. Как се издава албума в България? Значи да, той е записан доста отдавна, бавничко, тъй като нямаме средства, сами си го записваме. Първо го разпространявахме чрез нас, нали, ние си по концерти на така, но с времето излязоха Стейн Студио, които така тръгнаха да разпространяват нашата музика. Първи бяха Crawfish, нали, с Last Hope. Сега ни имат, нали, Матака. Кълн се също са към тях и мисля, че те ще задействат колелото, така се завърти малко. В България пънк албум или въобще албум се издава трудничко. Всичко опира до едно, до средства. Средствата са най-важното. Ако има средства, мисля, че всичко ще бъде по-лесно, но някак се опокам, тъй като страната ни е в такова положение, че не може да се развиваме нормално. Басиста ви е от Варна. Как успявате да правите репетиции заедно? Всичко е до пътуването. Тъй като трудничко е, ние създаваме почти всичко. Като музика, като текстове, той пристига, чува песните, някои песни той създава басовете, нали ги измисля, на други ние му казваме как да бъдат. Трудничко е, защото той е също басист на Crawfish, те имат турнета извън граница, но когато е тук, правим песните и така. Правите ли опити да излезете зад граница в чужбина? Правим опити. Сега са безуспешни, но се надяваме. Какво искат западните промоутери и издателски компании като качество на запис, като идеи, какво искат? Значи те искат точно това, искат хубаво качество на записа и наистина хубави идеи, като текстове, като... И не само това, искат също самите групи да създават нещо наистина тяхно, а не да копират някоя друга група, защото има много копиране на групи. Нали, когато кажеш Blink 182 и всички почват да правят нещо от този сорт, Sum 41, никой по принцип, много малко хора са чували за Strung Out, за Goodrinance, с групи, които са много добри, Леко Еган, да ни говоря. Те са... Аз за мен мога да кажа, че Strung Out е група, която е нещо от сорта на прогресив пънк. И ние може би точно това търсим в пънка, прогресията. Излиза ли пънка от андърграунда? Да. Да, може да се каже, но все още си андърграунд музика, според мен. А не е ли по-добре да си остане там, с малко, но верни почитатели? Или това не храни хората, които го правят? Не, комерциализацията на всичко е хубаво, защото стига до по-голям кръг от хора. Повече хора чуват за тези проблеми, които има, нали, примерно някои пеят за някакви проблеми, други за съвсем нормални неща, житейски. Мисля, че е хубаво да стигне до повече хора.